твърде малък ли е твоят свят? Дейвид Уилкерсън, 1 февруари 1981 година Филипс Брукс, велик проповедник от 19 век, казва Грешниците нямат право да обвиняват християнството, защото то още не е било изпромвано. Съгласен съм. Не мисля, че някой човек на земята все още е открил силата и славата, която е на разположение в Христос, тук и сега. В Йоан 12.35 ние виждаме пълно предизвикателство към нашата малка същност. В един единствен стих Исус ни призовава да оставим нашия тесен кръг и да бъдем трансформирани в славното царство на свободата и полезността. Отново и отново Исус ни казва: Вашият свят е твърде малък, молете се за по-голям, за по-значим живот. Ето, който обича живота си, ще го изгуби. И който мрази живота си на този свят, ще го запази и за вечен живот. Йоан 12:25. Първо, какъв парадокс? Намрази живота си, за да го намериш. Презри го, за да го откриеш. Не звучи логично. И въпреки това, ключът към изобилен живот е точно тук, в това привидно незначително и объркващо твърдение. Това е неговото предизвикателство към малкият ни свят разбирането на това, което той казва тук, е вратата към даващото живот откровение. Исус също каза, ако дойде някой при мене и не намрази баща си и майка си, жена си, чедата си, братята и сестрите си, а още и собствения си живот, не може да бъде мой ученик. Лука 14.26 Разбира се, Христос няма в предвид думата на мрази в смисъла на онова, което пише в речника – да ненавиждаш или да се отвръщаваш, да не харесваш или да отхвърлиш. Божието слово казва – всеки, който мрази брата си, е човекоубиец. 1 Иоанн 3,15 Мъже, любете жените си и не се огорчавайте против тях. Почитай майка си и баща си. Не живота трябва да бъде намразен, защото живота е дар от Бог. Не трябва да мразим хората, това не е библейско. Трябва да се научим да мразим начина по който живеем в живота си. Трябва да мразим онова, което ни е причинило притеснението ни за семейството и любимите ни хора. Целият ти живот върти ли се около децата ти, мъжа ти, жената ти и родителите ти? В този малък крик ли са ограничени всичките радости и проблеми? Бог просто ни призовава да разширим нашия житейски кръг. Живота трябва да бъде повече от някакви дрехи, сметки, училище на децата, добруването на родителите, семейните взаимоотношения. Марта беше пристрастена към нищожния живот. Мария искаше да порасне. Мария искаше да разшири хоризонта си. Исус одобри свето гледа на Мария. Не можеш да пораснеш, докато не намразиш сегашната си незрелост. Не трябва да изоставиш задълженията и ангажиментите си към семейството и приятелите, но можеш до такава степен да се обвържеш тях, че те да спрат ръщежа ти. Някой ден трябва да се събудиш. Свят гняв, свята омраза трябва да се надигне в душата ти и трябва да извикаш «О, Господи, мразя това, в което съм се привърнал». Мразе внезапните си раздразнения, мразе колко съм раздразнителен понякога, мразе променливите си настроения, мразе, че съм станал толкова малък, мразе го, мразе го, мразе го. Помислете за най-духовния човек, когато познавате. Този духовен великан, който никога не изпада в паника, който винаги изглежда мил и сигурен, толкова посветен на Бог, толкова чисти свят. Той ще ви разкаже за време, в което е изпадал в тази криза, как е мразил света си с неговата древнавост, ревност и робство. Той се е научил толкова много да мразил онова, в което се е превърнал, че е решил да се промени. Бил е гладен, ужасно гладен. Никога няма да промениш онова, което си, докато не намразиш онова, което си причинил на себе си. Не можеш да искаш повече от живота, докато не ти се доповръща от това, което имаш сега. Трябва да те се гати, да се отвратиш до такава степен от живота си, такъв какъвто е, че да си кажеш. Искам повече от живота. Няма да живее повече в тази нещета, тази слабост, това робство. Искам да бъда освободен. Ако толкова намразиш настоящия си живот, ти ще извикаш към Бог. Господи, пресели ме в Твоето славно царство и сила и победа. Дай ми радостния живот, който даваш на толкова други хора. Който ни избави от властта на тъмнината и не пресели в царството на своя възлюбен син. Колосиани 1.13. Второ. Едва когато започнеш да мразиш онова, в което си се превърнал, започваш да гладуваш и жадуваш за онова, което предлага Той. А какво предлага нашия Господ? Той предлага смърт като начин да открием живота. Нека да вземе кръста си и да ме следва. Ако пътя към кръста е път към по-велик живот, трябва да го разбираме. Ако изобилният ни живот зависи от него, по-добре да го приемем. Първо, нека разгледаме погрешните сващани относно кръста. Толкова много е написано, почти винаги сложно. Изглежда, смятаме, че пътя към кръста е някакъв тесен, срамен път с отхвърлящи и пресмиващи се тълпи, плюещи и подиграващи ни се. Чувстваме, че подражаваме на Христос, ако и нас ни удрят и отхвърлят грешните хора. Мислим, че гоненията са пътя към кръста. Разбира се, пътят му е тесен. Ние ще бъдем преследвани заради него и трябва да се отделим от злите хора. Но не това е най-истинското значение на кръста. Ние фокусираме само върху страданията на Христос. Величаем и се възхищаваме на нашия Господ за това, че е бил толкова благ към онези, които го кълняха и плюеха върху него. Говорим за кървавата му пот, Говорим за пироните, тръните, агонията. Но други са умирали дори при по-жестоки обстоятелства заради Христос. Ако бихте били там в този ден, в който Исус беше наказан и ръган от тълпата на път за Голгота, щехте да чуете шепот за истинското значение на кръста. Щяхте да чуете Исус да казва отново и отново Твоята воля, Отче, не моята. Живея и умирам само за да изпълня волята ти. Това, приятелю, е смисъла на кръста. Да извървиш Божията воля. Има само един кръст и едно значение. За него и за нас. Твоят кръст не е някакво физическо неразположение или тръмпута. Не е лоша ситуация в семейството. Не е болест или заболяване. Не е никакъв вид изпитание. Не е който и да е вид бреме, физическо, духовно или някакво друго. Чувате хората да казват, това е моят кръст, ще си го нося. Аз наричам този вид кръстове мъченически. Твоят и моят кръст са едни и същи. Същият кръст, който той понеси, със същото значение. Кръстът е да вършим съвършената Божия воля. Исус каза, нека се отрича от себе си и вземе своя кръст. Това няма нищо общо с сребролюбието, страданията или трудностите. Робството му е лесно, бремето му е леко, той плати цената. Смисълът е толкова въпрос, че го пропускаме. Той е следният. Ако бъдеш мой ученик, трябва да се откажеш от волята си да приемеш моята. Да вземеш кръста означава просто да приемеш абсолютната Божия воля. Означава да си напълно предаден да вършиш нещата по Божия начин. Може ли кръстът да е толкова прост, а това да го живееш толкова сложно? Съвсем не. Кръстът има само две изисквания. Първото. Да възлюбиш Господа, твой Бог, с цялото си сърце, с цялата си душа и всичкия си ум. Матей 22:37 И второто да възлюбиш ближния си, както себе си. Матей 22:39 На тия две заповеди стоят целия закон и пророците Матей 22:40. С други думи, всичко, което някога ще искам от теб, произлиза от тези две неща. Ако абсолютната Божия воля е толкова важна, той трябва да ни покаже как. Това е бил почет на всички истински светии. Аз наистина не знам как да го обичам. Мислим за любовта си към Бог като за нещо, което правим за Него, като например да му се покланим или го хвалим, или да отидем при Негов в скришната естайчка, за да си поговорим. Смятаме, че да го обичаш означава да свидетелстваме за Него мило и свято на неспасените. Не е така. Бог е любов и за да бъде наистина Бог, Той трябва да изразходва любовта си. Да го обичаш означава да му позволим да бъде Бог в нас и чрез нас. Любовта е нещо, което той прави за нас. Ние се стесняваме от тази идея, като че е егоистична, но не е. Обичаме го най-много и най-добре, когато му позволим да излезе чрез нас, правейки и бидейки всичко това, което той казва, че е. Виждаш ли, он си коленичил християнин. Почеш, постеш и молеш се. Виждаш ли големите му сълзи? Чуваш ли се как се моли Бог да приеме хвалението и поклонението му? Чуйте го как отново и отново казва Господи, обичам те, обичам те. Това любов ли е? Не и когато всичко, което той прави е думи. Не и когато той се обръща към Бог като към някакъв вид изолирано, недосегаемо същество, което няма нужда от нищо друго, освен това да го хвалят. Какво би станало, ако жена ми в днешна ден идваше при мен, за да ми се възхити, да се наговори и след това да си заживее живота? Нашият Бог има нужда да обича. Той се нуждае от хора, които да го приемат, да черпят от силите му, да използват ресурсите му. Нека ви покажа този, който обича Бог с цялото си естество. Това е този, който с детинска вяра се хваща за скъпоценните обещания и ги прилага в ежедневния си живот. Не е любов това да пренебрегнеш всичко, което той е обещал да бъде и да направи чрез нас? Не е любов това да минеш през живота опустошен, притеснен, депресиран, носещ собствения си товар? Любовта е да влезеш в Бог и да използваш славната му сила. Познавам много хора, които мислят, че много обичат Бог. Постят и се молят до среднощ. Отказват да погледнат нещо грешно. Самоотричат се. Искрени са прилежно изучават Божието Слово. Състрадателни и честни са. Но те никога не влизат в Божия живот на победоносна почивка. Толкова са заети да се борят с дявола, че се загубили от погледа си факта, че дявола вече беше победен на кръста. Някои християни имат само стайна връзка с Бог. Те наистина знаят как да докоснат Бог в молитва. Но те не знаят как да живеят с Бог. Те нямат истинска вяра. Нямат пълновереност. Ами, какво да кажем за това да обичаме ближния си като себе си? Тук нашият свят се смалява. Бог ни кара да изпълним съвършенната му воля, не за да ни наложи закон, но за да освободи нов поток живот у нас. Но ние никога не знаем какво точно да правим с всички тези обещани ресурси. Ето простотата на това, което Христос се опитва да ни каже. Първо, мрази онова, което си, а след това ила и намери моя нов живот за теб. Второ. Отхвърли стария си начин на живот. Приеми съвършената ми воля. Трето. Това освобождава от теб всички мои ресурси, ако само го приемеш за истина. Четвърто. Тогава излез навън и помогни на изгубеното човечество с това, което съм ти дал. Историята с добрия самарянин не боже Божия начин да ни покаже как да обичаме ближния си. Замислили ли сте се някога, че добрият самарянин е онзи тип християнин, който живее изобилния живот? Той беше единственият със средства да помогне на изпадналия в беда човек, който беше захвърлен, кървящ и умираш от кръците, които го опраха и прибиха. Свещеникът със сигурност беше съсредателен. Той вероятно плака за този наранен човек, но трябваше да отмине, защото беше толкова беден, толкова безпаричен, че нямаше какво да предложи. Левитът вероятно реши да изтича надолу по пътя и да потърси някой друг да му помогне. Би намерил някого, който отиваше в другата посока и би казал, моля те, на 4 км от тук кърви човек, жертва на въоръжен гребеж, виж как можеш да му помогнеш. Но добрият самарянин имаше необходимото. И докато свещеника и левита ходеха, той язаше кон. Имаше вино, зехтин, превръзки, знаеше къде е най близкият хотел. Имаше средства, зехтин за помазване, турникет, жребец. Неограничена банкова сметка, Каквото изхарчиш за него, ще ти платя. Чуйте добрия самарянин в хана. Погрежи се добре за него, за цената, аз ще платя. Това се опитва да ни каже Бог, че имаме всички средства да живеем в пълнота и да обичаме изцяло. Изправяме се срещу света не като духовни просеци, а като царски синове, яздащи в блясък и екипирани с необходимото да помогнем на всеки страдащ ближен. Да обичаш ближния си и да имаш онова, от което се нуждаеш, за да му помогнеш. Няма нищо общо с състрадание, съвети, добрина и доброжелателство. Не помагаш на гладуващия, като му кажеш колко много съжаляваш за него или че ще постиш и ще се молиш за него, но му помагаш като го нахраниш. Искаш ли наистина да се покориш на Божията заповед да обичаш ближния си като себе си? Тогава приеми нещо, което да му дадеш. Не можеш да обичаш ближния си, докато нямаш онова, от което се нуждаеш, за да му помогнеш. Трето, Опитваме се да държим Святия Дух в пленник на малкия ни свят. Ще е в духа си на всяка твар. Деяние 2.17 Проповядвали сме изливането на Святия Дух като нещо твърде изключително. Той каза на всяка плът, не само на вярващите, но също и на невярващите. Исус се събираше с грешниците. Той ми служеше. Заяви, че е техният лекар. Защо да не може и Святия Дух да се събира с грешниците? Защо Святия Дух да не може да докосне грешниците, както направи Христос? Святия Дух не беше даден само на очистени и осветени грешници. Той беше излян на целия свят. Той не трябва да бъде отхвърлен от никого. Той идва да обвини в грях. Това означава, че Той трябва да работи в съзнанието на грешниците. Той иска да води грешниците в цялата истина, да отиши у нези, които се нуждаят най-много от това. Той не беше излян само върху 120-те в горницата. Този мощен вятър духаше по цялата земя, върху цялото човечество. Той не разтърси само тази стая, разтърси цялата земя, цял Израел, Африка, Европа, целият познат свят. Ще разтърся и всичките народи, а гей 2.7. А сега той се обеща, чието глас се разтърси тогава земята. А сега той се обеща, казвайки, още веднъж аз ще разтърся не само земята, но и небето. Евреи 12:26. Бог нямаше намерение излетия свят дух да се превръща в изключителна собственост на вярващи. Ние сме го изолирали и сме го поставили в чист свят малък съд. Живеем и служим така, все едно святия дух е ужасен от греха и не би се доближил до него, като че е дошъл само да пази светите чисти и да ги предпази, докато Христос се завърне. Ние, вярващите, не притежаваме святия дух. Не го напътстваме. Не можем да го ограничим по никакъв начин. Вятърът духа, където ще. Иоанн 3.8 Святият дух е най-големият евангелизатор на Христос. Той вече работи навсякъде, където Христос ни изпрати. Не се изненадвай, когато отидеш до най-адските места на земята и намериш Святия Дух, вече изглян там и хората вече обвинени, глад и жажда навсякъде, дори преди да си отвори Библията си. Няма иммунизирани от силата на присъствието му зони. Нито в Русия, нито в Китай, нито в Полоша, никъде по земята. Той влиза в обежащата на хомосексуалистите. Той е на всяко наркоманско сборище, във всеки публичен дом, покрива всяко студио за масаж. Не се стремува от вида на нищо зло или мръсно. Той не дойде за да заклими злото, а за да помогне на човечеството да излезе от него. Идва неканен, пробива в най-неочакваното време. Грешникът изживява е удоволствието си, бърше уста, радва се и на остатъчния вкус. Тогава внезапно влиза Святия Дух, без предварителна заявка, неочаквано. Но него не го интересуват решетки и врати, не може да го заключиш отвън. Никоя е сила в ада или на земята не може да го спре. Святия Дух никога не е шокиран от това, което вижда. Той знае на какво са способни хората. Той вижда убийствата, изнасилванията, прелюбодействата, пиянствата, наркомани. Но това никога не го прогонва, дори не го отвръщава. Никой не е твърде зъл или стигнал твърде далеч или твърде труден, за да бъде докоснат. Той не се страхува от кълта мърсотията и долнопробието. Той не беше излят просто за да благослови благословените. Той дойде за да даде живот на мъртвите. Дойде за да работи в християнина, дойде за да работи и в грешника. Той вече работи в хора, от които обществото и църквата са се отказали. Не може да бъде разклатен присъствието, макар грешника да се чувства неочаквано мизерен. Дори когато грешникът върши неговите си работи, напълно отдаден на удоволствието, Святият Дух продължава да го вика дълбоко в подсъзнанието на неговия ум да се върне при Бог. Той става сянка на грешника, следва го където и да отиде. Не дава мир на грешника, непрестанно боде човешката съвест. Припомня му всяка дума истина, която някога е чул. Той раздвижва паметта Святия Дух е кръстител, но е повече от това. Ако за мен той е само радостно преживяване, само освобождение, ако само контролира езика ми, ако само ме кара да се чувствам щастлив, аз пропускам истинската цел на Неговото идване. Той дойде да примири целият свят с Христос. Дойде за да води всеки ученик в цялата пълнота на живота в Христос. Дойде за да ни открие неограничените ресурси, които са на наше разположение. Той ни показа Отец, Неговата мощ и Неговото водачество. Сега трябва да проповядваме, че Той е навсякъде и работи с всички. Той не подбира хората. Той идва върху нези, които не са призовали Божието име. Достъп дадох на уния, които не питаха за мене. Исая 65.1 Святият дух е самият Божий дъх. Дишаш във врата на грешниците. Той не отива при грешника, за да го обвини, полицае или да му проповядва морал. Отива, за да го осъди. Святият дух може да е толкова реален, както в бара, така и в църквата. Вероятно има повече от святия дух в скривалищата на грешниците, отколкото в семинарията. Защо? Защото където изобилства греха, още повече изобилства Божията благодат. Грешникът може да бъде обвинен от святия дух еднакво лесно в гейбар, така и в магазин за порнофилми, в наркоманско сборище или в църква. Той е точно там, където са грешниците по всяко време. Няма спирачки. Никога не спи. Когато те се събудят, той все още е там. Търпеливо очакваш ги да стигнат до предела на силите си, така че да се протегнат и да бъдат изцелени. Святият Дух ще посети съня на грешниците. Ще им даде видения. Не си мислете, че всички сънища и видения са дадени на християните. Грешниците вероятно имат повече сънища и видения от всички останали. Ще сънуват сънища и ще имат видения. Той ще манипулира сънищата им, ще вложи послание в подсъзнанието им. Някои от сънищата са реални и продължават да се връщат. Виденията са като свръх естествен призив от ултара. Духът им показва какво биха могли да бъдат, какъв би могъл да бъде живота им, ако го предадат на Христос. Картини, които няма да си тръгнат, продължават да проблясват съзнанието им, видения за това, което би могъл и трябва да бъде живота им. Синовете ви да и дъщерите ви ще пророкуват. Не се казва, че тези пророци или обучени служители, или опитни християни, които са дълбоко в Божите неща. Всички синове и всички дъщери ще пророкуват. Това ясно обяснява мисията на Святия Дух на Земята. Да дойде върху хората и да ги направи пророци. Пророкът е някой, който разказва свръхестествена история, защото е имал свръхестествено освобождение. Святия Дух върши тази чудотворна работа в момента по целия свят. Той изцелява и превръща хомосексуалистите в пророци на Христос. Наркомани пророкуват за тяхното чудно на изцерени. Проститутки, алкохолици и обикновени хора оставят робството на сатана и се обръщат към Христос и пророкуват. Какви истории? Той превръща грешниците в пророци. Старозаветните пророци не изпитаха чудото, което тези нови пророци изпитват. Исая, Еремия, Езекил и всички говореха за чудесата на освобождение. Които ще дойдат, но не го разбраха. Те трябва да седнат на столовете си и смирено да слушат, когато тези нови пророци разказват как Господ Христос ги освободил. Ако ще се влеж в духа, трябва да разшириш малкия си свят. Съблечи всички ограничения. Влез в чудото и ходи в свободата си сега.